Как се увеличават онлайн продажбите? Аз съм Христо и съм тук да повиша вашите онлайн продажби. Целта на всеки бизнес е да бъде успешен, да има добра възвръщаемост. Но винаги идва въпроса: окей, аз съм стартирал своя бизнес, от време на време получавам продажби, но как да ги увелича? Много често в този въпрос стоят няколко важни фактора, от които зависи нашия успех, и аз ще ги споделя с вас. Първо, когато говорим за онлайн бизнес и за онлайн продажби, много често представата е за едни пари, които слагаме на масата и в края на месеца очакваме възвръщаемост. Това не е стратегия. Да, това може да бъде някаква ясна цел, но не е план. Не се следват стъпки. Затова е ключово да имате стратегия. И в интернет рекламата, и в всеки план за придобиване на клиенти, повтарям, придобиване на клиенти, а не просто продажби, стои стратегия. Затова най-често ползваме два варианта. Единият вариант е стратегия за първа продажба, втори вариант – стратегия за повторна продажба. Тоест, как да върнем клиента, как да го запазим. И един от триковете да увеличаваме продажбите е когато мислим по този начин, когато имаме клиент, а не просто една транзакция. И това е разликата между начинаещи и напреднали. Опитният търговец има идея как да задържи клиента и да му продаде отново, което означава, че разхода за реклама спада с всяка следваща поръчка. И винаги, когато стартираме един нов проект, ние инвестираме много пари за нов трафик, за хора, които не познават нашия бранд, не познават нашата история, не познават нашите услуги, нашите продукти, и логично в началото разходите да са големи. И ако разчитаме само на единична продажба, губим шанса за по-добра възвръщаемост и за ръст в продажбите. И ръст в продажбите не означава непременно да дигнете бюджета, а по-скоро да помислите да имате ясен план, хората, които са купили от вас, как да се върнат или как да ви препоръчат. Така че това стои в основата на успешните онлайн продажби и на ръста в продажбите. Вашата стратегия за първа и за повторна поръчка. Как да увелича продажбите от моя сайт? Въпросът е как да направя сайта си по-успешен, как да продава повече. Няма да сбъркате, ако работите върху съдържанието. Разбира се, много е важно да разрешите ключов проблем на вашите потенциални клиенти. Да ги убедите в това, че вие може да решите този проблем, че може да ви се доверят. Съответно, трябва да се погрижите тази информация да е достъпна до вашия потенциален клиент, да е разбираема. Така че, ако търсим мястото, в което става сделката, то не е в рекламното послание. Сделката става във вашия сайт. Затова трябва да се погрижите престоя във вашия сайт да е свързан основно с разрешаването на проблеми на вашия потенциален клиент. Вие да сте героят, който им дава решението, който ще им вземе пари за добре свършена работа. Сега идва и въпроса с доверието. Трябва да спечелите доверието на вашите потенциални клиенти. Как се увеличава доверието в интернет? Как да ви се доверят? Един от начините, разбира се, е да напишете хубав текст, който описвате детайлно как разрешавате разни проблеми, как давате най-доброто решение и всъщност вие сте компетентни в тази област и давате някаква допълнителна стойност. Това винаги е добро начало. Хубавите снимки, разбира се, но това е крайно недостатъчно. Защо? Защото това е просто един текст и едни снимки. А голямо предимство е, когато помислите за създаване на видеосъдържание. Защото в видеото вие на практика говорите директно на вашите потенциални клиенти, дори и на вашите съществуващи клиенти, и комуникацията става на съвсем друго ниво. Не са някакви студени снимки и текстове, а виждате реален човек, който дава своето компетентно мнение, дава решение на проблеми и се създава една връзка и доверие. Това е едната стъпка. Втората стъпка, разбира се, е да помислите върху това да дадете доказателство, че всичко, което твърдите във вашия сайт, всичките тези снимки, текстове и видеа, всичко това е вярно. Как се случва това нещо? Когато сложите отзиви от ваши доволни клиенти. Отзивите играят ключова роля за това да създадете доверие, да имате добра репутация. Репутацията се измерва в интернет с отзиви и оценки. Така че ако искате да бъдете успешни, задължително сложете видео и отзиви във вашата целева страница. Спестете време, пари и главоболие и се запишете за нашето обучение от линка в описанието.